кариера за мрамор. Хайде да погледнем. Какви интересни късове и блокове има от... в тази кариера. Е, техниката за варенето. Аз да не спеша. Да, е от миналия век. Пред комунистически. Тези големите ги е варял е от тази страна, от ляво. От лявата ни страна. Ел да е така ги е варял. Да, е какво има. Калибра за мрамор. Ардино. Е, откъде ги е отчекнал, е там, виждаш ли? Откъде е минал. Дай да погледнем. Мога си купим някои парче. Кариера за мрамор. Ардино. Град. Това е лежало милиарди години под земята. Как се е напластило някакви остенаци. Бялото е мрамора. А той жълтото се е впило в него. Ми стои като шкурка. Обаче забележи какви форми има. Виждаш ли? Като звезда, като кръст. Как се образува? Как ги дебело не дебело? Не, как. Някой геолог може да каже. Как се образувало? Аз се разходим малко, малко мокро, влажно. Стария дрът булдозер ги е варял до среща. Обаче има и със странни форми. Ето там от другата страна. С различни геометрични фигури. На браздения. На някакви линии минават. Правоъгълници, неправилни, ромбове се виждат. Странните са точно и там. Какво? Очекна ли си една парче? Затрупане под пръс. Ама те не варят от вчера, то това е доста стара кариера. Ето като е път пред мене и е влизало долу в ниското. Те не варят от вчера мрамор. Кой знаят кои времена я разработват. Нищо чудно да са е ползвали и траките някога. Да са си вадили за стъпала. Е, там даже е разпробивано, има две ленти. Надолу, вертикални, два улея, може би е разпробено с машини, да се отцепи. Его пътя, ето като виждаш го, като пътя е направено и влизало вътре в кариерата. Тъй, че всеки може да си вземе камъче и ако имаш машинка за рязане, промишлена само, че и да си го нарежеш. Един голям къс и почваш да си правиш банята, мраморни плочки. Ей ги лентите.
природата си играе както си иска. Але? Обаче някакъв устенък има. Ето и жълтото, като пясък ли, какво е? Едра шкурка. Къде едра шкурка стои? Но и тук има един интересен с интересна форма, като ниша, оформено като ниша. Обаче дето е булдозера, са най-големите късове. Викат кран, тварят ги и айде в завода, където обработат камък. Режат, разфасоват и в магазина за продажба.